Здравейте! Аз съм Ванко и добре дошли в моя канал. Днес съм ви подготвил нещо вълнуващо. Разговор с една любима двойка на всички ни от екрана, а именно от предаването Един за друг, Габи и Десо. Ще разберем много интересни моменти от тяхната връзка. Както и какво се случва в живота им след предаването. Готови ли сте да научите повече за тайните на успешните двойки? Останете с нас и се насладете на невероятната им история. Здравейте, ние сме Габи и Десо и в момента ще отговорим на няколко въпроса. Къде и как се запознахте? Нямам точен спомен кога сме се запознали и къде. Просто аз и Габи бяхме в една компания и така, по естествен начин се случи нашето запознаване. Не чрез социални мрежи или нещо подобно, ами изцяло по стандартния начин. Ние тогава си бяхме някакви първо познати, после приятели, после дълги години приятели, после дълги години най-добри приятели. И така, никой не помни как сме се запознали. Очаквахте ли, че между вас ще има нещо повече от приятелство? Никога. Даже точно обратното. Очаквахме да си бъдем просто приятели и нищо повече. Даже приятелство май не беше много. Да, по принцип не сме очаквали да станем толкова близки приятели, но когато станахме толкова близки приятели, се заричахме един на друг, че аз никога няма да се намеря мъж като него, защото много ме дразни, а пък той няма да се намира жена като мен, защото и аз много го дразни. Нещата станаха наопаки. Какви са общите ви интереси и в кое се различавате? Общите ни интереси, че двамата сме домошари, обичаме да седим вкъщи, харесваме някакъв тип предавания, имаме някакъв вкус към дрехи, към храни, към екстремни преживявания. Екстремните, да, много ни свързват. Да. Различаваш ли любов? Не знам, ти обичаш много да четеш, аз се мъча, но не чета много. Да. Аз обичам да пазаря, той се мъчи, защото трябва понякога, но не обича. Някакви такива типично женски и мъжки неща. Не мисля, че имаме някакви особени. Не, 100% има някакви различия, просто в момента не мога да се сетя. Основно за бита много се различаваме. Той много обича да чистя, пак аз не. Пак аз обичам да подреждам, а той не. Да, аз съм разпадан. Това не е един от най-големия проблеми в битовизмите. Иначе нещо така по-съществено към хобита, не. Просто винаги се хващаме с нещо и двамата, правим го. Ако един не му хареса, другия се продължава и няма драма. Горе-долу, да. Кое е най-запомнящото ви преживяване заедно? Най-запомнящото ни преживяване заедно може би е нашата сватба. А за друго те така фрапантно не се сещам. Що? Ти кое ще кажеш? Ще да кажа предложението, когато ти ми предложи, обаче се сетих, че има едно по-запомнящо се. На мен много ми се е запечатало в главата това преживяване. Някъде в началото на нашата връзка си бяхме решили да правим всичко, да грабим от живота с шепи, доколкото ни позволява това, разбира се. И се бяхме хванали един ден и ходихме да скачаме от Аспаруховия мост с бънджи. Да, но след бънджито, в смисъл, аз имах някакъв много голям прилив на енергия и се чувствах много щастлива. Наистина, буквално жива се чувствах. Много е странно това чувство и просто, както си вървяхме след скока, нещо се говорихме съвсем различно и аз ми дойде да му кажа: Дече, с теб се чувствам жива. И той ще да се разплаче. Много миличко му стана. Сигурно му дъхало просто вятър в очите или нещо. Да, глупости. Много се разчувства даже. Сега. Не, нищо подобно. Какво е най-романтичното нещо, което сте правили един за друг? Най-романтичното нещо, което сме правили един за друг? Правил съм някакви романтични неща. Изненадвал съм така без нищо, подарявал съм ти цветя без нищо. Какво? Кога съм подарял цветя без нищо? Като поръчвам на тоя, там де ти носи цветя. Той за рождение ми ден не е без нищо. Не го прави два пъти до момента. Така ли? Да, запомнили е за миналия ми рожден ден. Има стана когато ще съм ти подарял така цветя. Не. Добре, как се казва, що? Тия телесманчета, тя съм ти подарял без повод. Те пак бяха с повод. Не всичките. Един път беше без повод, после обаче беше, че заминавам за Варна, пък те оставя в Силистра. Не си съм правил някакви други романтични неща. Кога без повод? Глупости. Аз правя романтични неща без повод. Романтично си направя. Той се мъж сега да изпи някакви неща от пръстите. Аз му купувам шоколадче, биричка. Зареждаш хладилника, страхотно нещо без повод. Аз не искам шоколад, даже че купувам любимия шоколад, който на мен не ми е любим. Да. И не го ям. Особено пък. Не го ям. Как? Ти какво романтично направя, да чуя? Подарявам телесманчета, без повод. С повод е!
Как, нали кажа, че не е било безползно? И той като заминавам за Сбогом си ми го дал. Няма значение се тая. Нищо Показал романтично. съм нещо романтично от мен. Ама, той е много бълна тема, защото наистина нищо романтично не прави. Вземи подари един път цветя без повод, поне да мога да го казваш за всичките въпроси, които се задават. Да знаем за кого казваш. Как се подкрепяте в трудните моменти? С смях и подигравки. Това изгражда психиката много. С психически тормоз той ме подкрепя. Значи аз като една жена с много слаба психика, защото съм наистина с такава, и като имам някакъв труден момент, естествено вместо да се събера и да действам адекватно, аз почвам да рева, да се депресирам, да ми е виновен целият свят, и той като един мъж И думата не идва да ме успокои, да ме гушка, ами ай, стегни се, давай! Това Рвеш, е моята колко мотивация. по-лошо неща. Еми да. И той се става. Кое е най-лошото, което Още може да по-зле. стане? Да се върнеш в кота нула, то е то. Нищо повече. Се опитва се да ме надъхва, но мен това ми действа още по-мотивиращо в началото на връзката ни, особено докато се напаснем на това. Той е свикнал да... Той като изпадне в някаква дупка, нали, нещо по-тежък период, и се надъхва. Обаче Ами да. аз като изпадна и ми го прави на мен ми действа още по-зле това. Как бе, И- трябва да се мотивираш, да се надъхаш, да Да, кажеш, да, да. издрапам, Не, а не да седнеш да ревеш. Обичам ласки и успокоение и после се дигам сама. Обаче отне време докато свикне, но сега с ласки от време на време правя. Тук там някога си изкарва тия... Хем е каляпогата, хем. Да, е моето хем момиче, ти нарежда. можеш. Да. Стисни ги тези зъби. Но, Драпай. Да, така се подкрепяме. Обикновено пък той като е в някакъв труден период, аз ходя и го успокоявам, пък той... И сега като му помилваш, какво ще направиш, нищо няма да правиш. Той ни решава Факт проблема. е. Факт. И Факт така. те говорят. Така се подкрепяме. Аз по един начин обичам да подкрепяме, да ме подкрепят, той по друг. Всеки дава всеки малко по от неговия. себе си и малко за другия и така. И така се допълваме. Да. Защо решихте да участвате в един за друг? Решихме да участваме в един за друг, защото на Габи това беше мечта. Аз И много нищо обичам. повече. Да, много обичам предаването, много голяма фенка съм от първи сезон, следя ги, супер много ме зарежда и ми беше наистина от първи сезон мечта да участвам. Даже още преди да се запозная с него, се шегувах с най-добрата ми приятелка, тогава нямахме мъже, че ще се запишем двете да се участваме, защото тя много го Тогава имахте харесваше. по-голям шанс даже. И Ще да изпъкват. да, щяхме да сме по-интересни, Да. по-забавни. И се шегувах, че ще се участвам с нея. Но вече втори сезон, като го излъчваха, ходех с него. За трети кандидатствахме. Да, Не ни записахме викнаха. се. За трети не съм сигурна колко кандидатствахме, но там е дълга история. За четвърти обаче кандидатствах 2 пъти, да съм сигурна, че ще ни викнат, и ето на. Към нас сте по 2 пъти, по 3, по 4, сега ще стане нещо. Коя игра ви беше най-трудна? Най-трудната игра, може би... тая с хамстера, колелото ни беше реално най-трудна на нас. Ето бяхме вътре като хамстери, едно колело. Да, тя беше направо невъзможна за нас. Да, аз щях там да кажа. е игра за хора с такива, нали, с Ама по-големи я го килограми. обясни как е, защото като кажем хамстерите... Добре, бяхме вътре в едни колелета и ни трябваше да бъдем на ролята огромни на... колелета. Да, Все едно ние сме самите хамстери. И ги да, въртим. трябваше да бъдем в ролята на хамстер и да завъртим колелета. Само че се оказа, че тези колелета, да можеш да ги завъртиш, ти трябва маса. Понеже трябва да стъпиш на всяко едно стъпало То това отгоре. колело е желязно, в смисъл много тежи. Да. Страшно много. И ние съответно нямахме тази маса и много трудно беше самото придвижване. Отделно имаше препятствия на терена. Трябва да ги изкачиш. Да, и Трудно. тая игра просто чисто физически не беше за нас. Беше за хора с... По-големи килограми. Да, пък ние сме, не стига, че сме такива хилави, ама сме и ниски и дребни. Много трудно беше за Изобщо не нас. беше за нас. Той е, ти колко килограми беше? 70? 70. Нещо такова, аз 45, абсурд. Аз ще да кажа за тая навъча с табелките, ама не Не. я взехме, в смисъл сравнение. Там имаш поне някакъв шанс да вземем, докато другата е абсурд. Как се чувствате след като вече сте излезли от предаването? Ами супер ни е, живота ни много се промени. Ние генерално... За позитивно. Да, да. Ние генерално двамата много се променихме. Дай кажи. Ами аз мисля, че израснах доста по... така, когато влезеш вътре в такава изолация, оценяваш всичко това, което не оценяваш, когато си навън. И към днешна дата вече така, нещо ако стане, нещо ако съм недоволна, се връщам и си казвам, леле, какво имам? Цени го. И така... Ценима. Да, Повече. ценяте как, моля се. Но това е, да, променя се много, защото научаваш неща, които в рамките на 10 години ще ги научиш в реалния живот. Много ти дава. Аз успях да превъзмогна страха си от камера Да. и от това да говоря с непознати хора. Страх, който имах, държах себе си доста дълго време и се чуя как да, нали, така, да го щупя, да щупя гипса, деца вика. Да, и че беше най-накрая, страшен интроверт. да, страшен Много. интроверт. Много. Най-накрая успях. Не си говоря с всеки.
обичам да се говоря с хора, които ми харесват, но Не. въпреки това нямам проблем вече да говоря с някакви непознати, докато Да. преди Много голямо спичах зверски много. Тръгвам да се запознаем с някой, той мълчи, аз се мъча да разчупя обстановката, а пък сега, даже той разчупва обстановката, аз се почувам. Не, ти се говориш много повече от мен. Те ли? Ами и ти приказваш вече. Кои са вашите любими моменти от най-специалния ден в живота, сватбата ви? И може би като чупих почти цялата питка. Глупости! Както ще любим Има един момент. ритуал, в който нали чупиш питката и който чупи повече трябва да команда в къщата. И аз чупих 99% от цялата Да, питка. остави ми 2 парченца, по едно парченце за едната и едно за другата ръка, направо на Да не останеш гладна. Моя любим момент е тогава, като настъпах. И на сватбата и на подписването. Питката е по-важна. Само да ти кажа, че Питката е последно. Който се Само смее да ти кажа- последен, се смее Ама най-добре. питката е една, а Да. пак настъпванките бяха 2. Но питката е последното нещо. Виж, от сега цялото имаше това. 2 шанса и двата шанса си ги провали. Не бе, дай сериозно, кой ти най-любим момент? Спираш ти, Да. дай сериозно. Не Нещо знам. по-романтично. Танците. Яко махат. Дай. Не, ай, Яша. сериозно, нещо. По-романтично. Помисли малко. Добре, като счетохме обетите. Накрая, като и обетите на мене, завършиха по то. един и същи начин. Да. Нашите сватбени обети приключиха по един и същи начин, без да е целенасочено. Ние не си ги знаехме Да, предварително аз не какви знаех са. какво ще каже и той не знаеше аз. И Да. буквално и неговите и моите думи, последното изречение беше едно към едно. Хората си мислеха, че сме се наговорили, между Да. другото. Много клиширано. И сега сме си го татуирали това. Още по-клиширано. Клишета. Какви са плановете за общото ви бъдеще? Сега имаме една вече след един за друг всъщност сбъдната мечта. Общ дом. Да, взехме си най-накрая. Края на така... Трябва да казвам... Няма. Ще оставя това за нас. Добре. Не знам, какво ще да кажеш, Не. ама окей. Ами в момента го правим въпросния... Дом. Да. Ще я кажа кога ще е готов, ама не искам да кажа кога ще е Ето, готов. никой не знае кога ще е готов. Дали- Имаме работа с майстори, никой не знае кога ще е готов и да не Не, да знае. взема да кажа някой си месец и да ни е тогава и да... По-добре не. Ще ви кажем като е готов. Да, това са ни общите планове сега. Разбира се, един ден дечета, но за момента сме се фокусирали върху въпросния ремонт и дечета след това. Надявам се, живо здраво. И вече оттам нататък, каквото ни даде живота, както ни завърти Да. и каквото ние сами си изковем. И да сме Това е. живи и здрави. Това е най-важното. Така че смея да твърдя, че вече голяма част от мечтите ни са сбъднати. Още малко ни остава и ще сме си предволни. Няма да имаме планове за живота. Пускаме се и се живеем живота. Да. И Не дей друго? каза сега, ама надали. Не бе, няма. Добре. Какво качество е нужно за да поддържаш такава връзка като вашата? Нужно е да се обичате, да си имате доверие, вярност, Лоялност, хора. да комуникирате един с друг както трябва и мисля, че това е да си бъдете най-добри приятели. Това е много голям плюс, между другото, да си най-добър приятел. То е плюс и минус. Да, ама като цяло при нас е плюс, защото няма я... По-свободен си, споделяш всичко, Да. няма, ама сега сраме, дали да му кажа, ама той е мъж, тя е жена, ще ме разбере, няма ли казваш всичко както Да, в е. смисъл, знаете всички, много хора знаят как като си във връзка и като ядоса твоята половинка и ходиш и казваш на най-добре ти приятелка, там нещо, оплакваш се на момчетата, на момичетата. И те винаги са на твоя страна и винаги наклонят везните в твоя полза. Аз се Както не винаги е оплаквам така. от него на него и той от мен на мен. И Да, е става много малко по-годно. странно. Да, някой път е странно, но е определено много голям плюс. И да, според мен е много, много важно за такава връзка да сте си много лоялни един към друг. Това за нас е една от най-важните ценности в една връзка и сме си го знаем откакто се познаваме общо взето и може би това е едно от нещата, които най-много ни свързва на толкова високо ниво. Така че Абсолютно. обичайте се, давайте се любовта, И приемайте ще любов. бъдете обичани. Да, със и сигурност. бъдете вярни на вашия човек. Така е. Айде, чао! Чао, чао! Благодаря ви, че изгледахте това интервю с моите страхотни гости. Ако ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре. Последвайте ни в социалните мрежи и се абонирайте за нашите канали. Очаквайте скоро още любопитни разговори и истории. До следващия път. Чао!